Привет от видеоканала на магазин Штурм. Днес ще ви покажа няколко вида класически тактически панталон. Панталон с материя, изпълнена от материя 65% полиестер, 35% памук, с класическа тактическа кройка. Този модел, който в момента ви показвам, е камуфлаж HDT Camo Green. Един много приятен камуфлаж. За нашите условия, пролетно есенен сезон, много добре се покрива с околната среда. Основните подробности, които е хубаво да се знае за тактическите панталони от този модел, е гайката. Големината на гайката е 4 см. Имат два странични вътрешни джоба. Горе, в горната част на колана, има два странични допълнителни колана с метална стяга. Това е за допълнително нагласени диаметъра, за регулировка диаметъра на колана. Целта е, понеже предназначението на този панталон е за целогодишно ползване. Може да го ползвате както през лятото, така и през зимата. С тази подробност, че през зимата трябва да сложите подплата. Естествено, когато сложите подплата, тя взема по-голяма част от обема, но когато се наложи да го ползвате през лятото, панталонът естествено в горната част може да ви е малко по-свободен. Тази е целта на тези странични стяги, две допълнителни странични стяги. В задната част панталона има два задни странични джоба с капаци, с копчета. Тези копчета с двойно закопчаване, с двойно покриване на капака, за да при влажно време и време, където дъждовно, влажно време, при сняг, за да предпазва, ако имате някакви предмети, които е опасно да се намокрят. Другата важна част от този панталон, от кройката на този панталон, е така наречения карго джоб. Има два броя външни карго джоба на крачолите, малко над коляното. Разположен са от тук до тук, ето в тази част. При тези карго джоба е това удобното, че може да сложите много неща. Има предвид, те са хванати пак с двоен капак. Има двоен капак с копчета. Като откопчавайки го от едната страна, единият вариант за ползване, ако слагате нещо по-дребно, без да откопчавате капака, може директно така да се бръкнете, да се сложите или да се извадите нещо. Ако се налага да слагате някакъв по-едър предмет, примерно някаква дреха, тениска било, някакъв документ, книга или нещо от рода, вече го откопчавате и ето вижте колко широк става отвора. Така, от тази страна, купувайки този панталон, много мои клиенти питат да не би да е някакъв дефект това, че е зашит капака на джоба от едната страна. Не, това е си фирмено изпълнение, защото ако го отворите джоба, той вече прекалено много ще провисне, ако е отворено от едната страна. Така, другата подробност на този панталон е, че края на крачола е снабден с шнур, с който може да се регулирате края на диаметъра на затваряне, така че да ви бъде над панталона, над кубинката и да ви е по-прибран, примерно за да не влиза влага и така нататък. Или може да целта е и като противоветров шнур, да не ви духа вятъра през качолите. Този модел панталони се предлага в няколко вида разцветки. Гамата е доста богата и мисля, че би задоволила всякакви вкусови, по отношение на разнообразие на камуфлажи. Този, казах ви, е камуфлаж HDT Camo Green. Следващия камуфлаж, който е много интересен и рядко срещам все още на нашия пазар, това е така наречения руски дигитал. Russian Digital Camo. Един също много приятен камуфлаж, който пасва за нашите условия.
пролетните и есенните условия, когато има повече зелена. Това е един много приятен камуфлаж. Следващия камуфлаж от тази серия панталони, това е така наречения Night Camo. Night Camo, което е в черна гама, в 3 нюанса на черното. Тъмно черно, по-светло черно и малко по-светло черно. Това е също един така приятен камуфлаж, който е и за ежедневието. Може да се ползва. Другия камуфлаж, това е така наречения Red Camo. Red Camo, този камуфлаж е предпочитан за късните есенни условия, когато част от дърветата в гората придобиват така червеникав цвят на листата и този камуфлаж е особено удачен за този период, за този сезон. А и се ползва много често от младежите, така наречения Red Camo. Следващия камуфлаж, който се ползва не толкова в природата, колкото в градски условия, особено популярен сред младежите, това е така наречения Sky Blue. Камуфлаж Sky Blue, изпълнен в черно и в 3 нюанса на синьо. Тъмно синьо, светло синьо, небесно синьо и в черно. Така. Другия камуфлаж е камуфлаж Urban или така наречения рокерски камуфлаж. Също много популярен при младежите за градско носене. А също така е удачен за ползване през зимните условия, когато има сняг и разкъсана снежна покривка. Това е един много удачен камуфлаж за зимни условия. Така. Следващия камуфлаж от тази серия панталони е камуфлаж Oldlands. Това е класическия камуфлаж, ползван и от нашата армия, българската, и един камуфлаж, който е особено удачен за нашите условия. Така. Следващия камуфлаж е един също така едно много приятно изпълнение за летни условия. Това е така наречения Six Color Desert Camo, изпълнено в нюанси на кафяво и в черно. 4 нюанса на кафяво и малки черни петна и бежово, малки бежови петна. За летни условия, за птичия лов също е много подходящ, а също е типично за пустинни условия. Също може да се ползва. Един така много свежарски камуфлаж. Следващо е едноцветно. Това е тъмно-синьо. Тъмно-синьо е един цвят, който рядко се предпочита, но си пак има хора, които го предпочитат. Това е тактически панталон, който може да се носи обикновено пожарникарите, метничари. Те са в такъв нюанс, ги ползват. А и за ежедневието спокойно може да го ползвате. Като изпълнение така е приятен, като кройка, така че пасва за ежедневно носене. Другия камуфлаж, това е така наречения M95 CZ Camo, изпълнен в така свежи нотки на зеленото и в черно. Пак един камуфлаж, който наподобява до някъде Oldland, но е в по-свежи нюанси на зеленото. Този камуфлаж също е много удачен за нашите условия. Идва ред на цвят олив грин, приятно зелен цвят, подходящия за носени също и в ежедневието. Много приятно зелен цвят. Следващия камуфлаж, това е така наречения Tricolor Desert. Също един камуфлаж, който е типичен за пясъчни, за летни условия, а също така е много подходящ за птичия лов през август месец за България. Другия камуфлаж е така наречения виетнамски камуфлаж. Това е от времето на Виетнамската война, който се е използвал от американската армия. Това е така наречения Tiger Stripe. Изпълнен в ивици, в черно, зелено, кафяво и бежово.
Този камуфлаж е много интересен и също приложим за нашите условия, за пролетно-летните и есенно-зимните условия. Още един вариант. Това е така наречения английски пясъчен камуфлаж. Тук материята е малко по-лека и това е панталон, който може да ползвате лятно време. Интересното е, че памука е така обработен, че държи прохлада. Много интересна обработка на този панталон и създава едно приятно усещане през летните горещите дни. Идва ред на класическия черен панталон. Ползван както за ежедневието, така от полицаи, така от охранителни фирми. Така. Един камуфлаж, който е особено популярен напоследък в последните години в България. Това е камуфлаж Флектарн. Това е камуфлажа, който се ползва в немската армия. Камуфлаж Флектарн. Така. И това е камуфлаж IT Digital. Камуфлажа, който се ползва в армията на САЩ. Един от камуфлажите, всъщност, който се ползва в армията на САЩ. Следващия камуфлаж, който е също един така много приятен камуфлаж за нашите условия, това е така наречения мултикам. Един камуфлаж, уважаван от мен, както виждате, аз съм облечен с такъв. Той е в зелено, кафяво, бежево и така покрива се при нашите условия един много подходящ камуфлаж за всички сезони. И последният камуфлаж, който е така отскоро на пазара и е един много интересен камуфлаж, това е FG Snake, така наречения кафяво-змийски камуфлаж. Също много интересен, може и за ежедневието, като панталон за ежедневието, особено приятен камуфлаж. Така, подробности за тези панталони може да видите в долу посочения линк. Панталоните, още веднъж казах, са изпълнени в камуфлаж, в материал 65% полиестер, 35% памук. Цената им е 35 лева. Всеки панталон е показан по-отделно в сайта. Може да се поръчате чрез сайта или директно в магазина на фирма Штурм. До нови срещи!